Както обещах в първата част, сега ще поговорим за големите обещания. Могат ли сухите масла наистина да премахнат стрии и целулит? И какво става с така наречените масла за тен? Първо, стрии. Стриите са форма на дермално белезно образование. Това означава, че проблемът е в дермата, дълбокият слой на кожата, където колагеновите и еластиновите влакна се разкъсват при бързо разтягане. Ключовото тук е, че никое масло, приложено върху повърхността на кожата, не достига до дермата в терапевтични концентрации. Това е физически невъзможно. Конкретен прегледът, а това е златният стандарт в медицината, заключва, че няма висококачествени доказателства за ефективността на локални препарати в превенцията на стрии по време на бременност. Единственото масло, което показва някакъв превентивен ефект в проучванията, е кокосовото, но то не е сухо масло. Шипковото масло може да помогне за намаляване на тежестта на вече съществуващи стрии, благодарение на естествената трансретиноева киселина в него. Но интересното е, че самият масаж, дори без масло, може да бъде по-полезен от най-скъпото масло на пазара. Той подобрява микроциркулацията и временно повишава еластичността. Второ, целулит. Той е архитектурен проблем на съединителната тъкан. Фиброзни прегради в дермата издърпват кожата надолу, а масните лобули изпъкват нагоре. Американската академия по дерматология е категорична. Няма доказателства, че локални масла или кремове могат да премахнат целулита. Маслото може да хидратира и омекоти кожата, което временно я прави да изглежда по-гладка за няколко часа, но не може да разтвори фиброзни септи. Това е все едно да се опитвате да разрушите бетонна стена с лосьон. Трето, тенът. Маслата за тен работят чрез два механизма. Намаляват отражението на УВ лъчите от повърхността на кожата и често съдържат съставки, които ускоряват производството на меланин. Но ето какво трябва да чуете. Повечето масла за тен нямат адекватна УВ защита. Техният SPF обикновено е между 2 и 15, което е крайно недостатъчно. И най-важното, няма безопасен тен. Всеки тен, предизвикан от УВ радиация, е резултат от ДНК увреждане в меланоцитите. Меланинът се произвежда като защитна реакция срещу мутации. Това е биологичният еквивалент на кожата вика за помощ. Сухите масла са прекрасни за хидратация. Оставят кожата мека и гладка, попиват бързо и не цапат дрехите. В това са отлични. Но не очаквайте от тях да примахнат стрии, да разтворят целулит или да направят тена ви безопасен. Това са козметични продукти с козметични ефекти. Ако целта ви е реална промяна в кожата, говорете с дерматолог за процедури, които работят на по-дълбоко ниво. А за ежедневна грижа, сухо масло, което ви харесва като усещане и аромат, е напълно достатъчно. Аз съм фармацевт, не лекар. Информацията в това видео е с образователна цел и не замества консултация.